bang bang bang. Hey. Hey yo, just tell them I can into the place. Steffi step out to the kind of planet. They competent to my physically fit. Me brown and sweet just like the chocolate. Them sound like me. Them pussy pretty with the acrobatic. Don't let it shit my bad girl pussy. Every man want piece of me. Cause them a pop and them a bun. Man want wine behind me. Me have to move time dusty. I'm looking for a brother who got hella pounds. 079 baby, I'm a hammer in the shop. Bossy. Bossy. По машини събота сутрин, поредното горско. Малко се реших в последния момент вчера, ама няма значение. Днеска сме на Люлинското горско. Днеска сме на Люлин планина. Това е място, където първия път карах. Не знам нали дали сме по същия маршрут. Нова идея. Има на места, примерно, няма спиране да се казваме, просто си пробваме някъде. Ако някой не иска да го пробва нещо, да не се качва, първо ние ще се върнем. Обаче има и такива места, дето няма за обиколка. Тук трябва да се качим. Тук го пробваха миналия път, обаче има дърво горе. Няма как да се качи да го пробваме. Караме оттам, ако се махнем те, че тръгваме, значи няма друг път. Ако просто някой се качи някъде и се пробва нещо, няма проблем. Да не губим време да се обясняваме, който иска някъде се кара си за си, ще е проблемето. Ама като се махнем, се тръгваме, значи няма връзка. Fucking hell. Ghost, you copy? Yes, sir. Any issues? Negative, sir. Out here. Вираж нагоре, газ. Добре. От тук излизаме на асфалта. Тук излизаме на асфалта, дай по-добре да бим тук. Може да хванем някой пътечка от тук и да се включим. Бех забравил, тук си е по... Тук си е направо корени работи. Добра загревка. Значи от писта на ендуро, си вадим плътно в коловоза. Айде, ще има кал. Кал и мачкане. Шит. Леко. Оп. Минаваме. Така е много различно. Миналия път тук беше сухо.
Това ли е стръмния баир? Това май беше. Това е стръмния баир, за който ти говорех. Е, там има обиколен път, той дето май ще ми ни покаже. Може от тук надолу, който не ми се пуска, може от тук. Хайде да видим. Мале колко е високо. Това ако някой го види на живо. Знаха ли? Ще го прескочим просто. Тук има по-голяма шанс на предвидение се вижда. Бате майката си! Ле. Аз се дваме два. Ама аз знаеш какво стана? Там нали има едно като скокче. Да. Аз викам ще ми... Тървай за сили вече. Да, и той тръгна и аз викам тук вече няма какво смисъл. Съвсем леко е така двата пръска се пред спирачка. А? Да го кручвам, да. Ама... О! Чай, че адреналина ми е до ушите. Кой бе? О! Няма го спукай надолу, отдолу нагоре да видиш какво прави. Ба, това си е... Това си е... Ай. А-а. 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 Първа. Shit. Бас майк. Аз спрех долу в кълта, знаеш как аз тръгвам от кълта. Ти гледай какво става. Ама аз тръгнах на втора и затова изпрех долу. Не знам, защото е 250 ли му идва по Не, аз тук аз не съм за втора. Аз на повече ще бъде. Тръгвам някъде, ако се засилям преди това, нали му хакам втора. Поред мен си свикнал така. По някое време човек, не знам, смисъл му връщам първа чест. Никой върна първа, мога да си го... Да. Чакай, стоп! Стой! Не! Тече масло! Спри! Гаси го! Не, стой! Угаси го! Да, няма да е масло, ми си бензин. Бензин е всичко, да. Добре. Защото всичките маршрутки оставяме долу в кората и като падне си да.
Ето се изсипах миналия път. Забравя съм колко е стръмно. Сега де. От тук надясно. И оттам. Nice. Опа! Стой, стой! Оп! Хайде така. Чай, че ми се свак. Сара ми се кръга. Да, знам го. Е, тук където са големите камъни, отляво или отдясно? По-добре отдясно, братле. Отдясно и нагоре газ. Добре. Това завоя, после омеква, нали знаеш? Добре, дайте вие първия се надъха малко, е. Втора. Тука. I'm trying to do this one day at a time. I
Стойте! Добре. Трябва напред да седна напред. О! Ева ти дървете насекъде. О, шит! Околния е. Ето за това предстои на седите, виж как го стиснах. Пробвам едно дека търча на тази полянка. Тук има много хубави поляни. Аха. Газ, газ. Нагол съм. Мафака! Не знам и аз нещо. Какво е това? Направо се е бах майката. Добре. Мале, какво става тук? Мале.
Не, аз ще се обърна на там. Какво се случва тук? Добре ли? Не, само да го обърна тук и ще излезем. Давай. Оп, това е. Я да видим сега. Това не го снимах. Ако му наседна, дали няма да стане? Може да стане. Опа! Това си е част от спорта. Точно. Опа. И излезнахме. И че така се за карането днес? Много добро. Свежда, нали? Топ, да. Кристи? Беца малко, а? Само масажи. Само масажи, да. И стига де. Какво, чупено лошче? Чупено лошче. Неки трябваше качи мотора. Чакай, че тук е интимно. Интимно. Това беше от мен за днеска. Бих казал бая силно каране. Видях зора на доста места. Други планина винаги може да изненада. Целесна кал. Мих си бутушите направо на свишката. Също тук имам свишни. Още има кал по тях. Ще ги чисти всяки се превера. И така, до следващия епизод.